Това е Несебър. Уникален културно-исторически феномен, в който времето се е сгушило между тесните му кълдърамини улички, а историята шепне от всеки ъгъл. Срещам се с несебърските църкви. Топтящите сърца на древният град, биещи през вековете, жива история, изтъкана от вяра, страдание и надежда. Всяка църква е като отворена книга на времето, разказваща своя уникална история. Но сред всички тях има една, която не просто разказва, а пее за миналото. Това е старата митрополия Света София. Тя не е просто поредната несебърска руина, тя е сърцето на града. Представете си, че заставате пред нея. Времето е изваяло красотата й, но дори и така очертанията на трите й кораба разкриват мащаба на някогашното й великолепие. Когато слънчевите лъчи се прокрадват през празните й прозорци и рисуват светлинни петна по стените, можете да усетите как се връщате назад във времето. Чувате ли ехото на молитвите, които са изпълвали тези стени? Виждате ли светлината на свещите, трепкащи в мрака? Тази базилика не е просто сграда, тя е символ на Несебър. Тя е видяла величието на Византийската империя, преминала през възхода на Българското царство и е устояла на превратностите на историята. Всяка от срутените истини и всеки камък, по който стъпвате, носи спомен за слава, за вяра и за оцеляване. Света София не се нуждае от покрив, за да бъде величествена. Нейният покрив е небето, а величието й се крие в нейната история и в тишината, която говори повече от 1000 думи. Последвайте връзката в коментарите на тази лента, която ще ви отведе на моя сайт Фотомоменти, и живейте историята.